Започнаха ремонтите по няколко улици в шуменския квартал Боян Българанов. В момента се работи по улица Генерал Драгомиров в участъка между улиците Генерал Тотлебен, Генерал Гурко и Самара, където се извършва машинно фрезоване на настилката. След като завършат подготвителните работи, трасето ще бъде цялостно преасфалтирано. Когато рехабилитацията в участъка приключи, строителните дейности ще продължат по пътната връзка между улица Самара и улица Витоша, северно и североизточно от средното училище Трайко Симеонов. Там също предстои да се фрезова настилката и да се преасфалтира уличното платно. Ремонтите ще продължат поетапно и по други улици в града, след като приключат дейностите в квартал Боян Българанов. Предвидено е преасфалтиране на улица Отец Паисий в участъка от улица Тодор Икономов до храма Свето Възнесение Господне. Работата там няма да засегне паважа пред църквата и той ще бъде запазен. Предстоят строителни дейности по улица Илю Войвода в участъка от улица Съединение до улица Вардар. Отсечката ще бъде преасфалтирана, предвидено е изграждане на връзка между улиците Илю Войвода и Гостивар. Ремонтните дейности по тези улици са включени в обявената обществена поръчка през миналата година за текущ ремонт на общинската пътна мрежа и текущ ремонт на уличната мрежа, като изпълнител е фирма Автомагистрали Черно море.